В миналото всяка държава от Европейския съюз е имала своя парична единица. Днес в 19 държави от Европейския съюз се използва една и съща парична единица – еврото. 338 милиона европейци заедно са по-силни с еврото. Кой обаче отговаря за еврото? Европейската централна банка и централните банки на държавите от еврозоната. Те емитират евробанкнотите. Европейската централна банка се намира във Франкфурт, Германия. Всяка държава има своя национална централна банка, която обикновено е разположена в столицата. На лицевата страна на всички евробанкноти са изобразени прозорци или врати, а на обратната – мостове. Някои от тях са старинни, а други – модерни. Тъй като банкнотите са ценни, престъпници се опитват да ги фалшифицират. Лесно е обаче да се разбере дали една евробанкнота е истинска. Трябва просто да направите три неща. Да я пипнете, разгледате и наклоните. Ето, че не е трудно да проверите банкнотите. А сега да разгледаме монетите. Те имат европейска страна, на която е изобразена карта на Европа. Имат и национална страна с изображение на известна личност, сграда или символ. Сега вече имате знанията. Елате и се включете в играта Евромаратон. Колкото повече знаете за еврото, толкова повече точки ще получите. Играйте онлайн на novite-eurobanknoti.eu. Еврото. Нашите пари.